ямите са... Ямите това пряко къде е горе. Ти си така пресмърчи, да не взел горе на разположението. Сам ще спрема, ама там не знам да ще вземе. До там е така. Отгоре с по-паргано, по-те къде е през... Еда, Юта, иска да пробва. Това ли си? Ой. Клюп. Това са стари техники. Колегите ще са един много як боер.
Дема, снимаш тук и нагоре. Ма да бе, ние ще излезем отгоре, се чакаме бе. Давайте! Ето тук оттам метта при метката и... Имам такива здрави коронни пиньони, съм купил от лятото на сина ми. Не виждам това. Има един. Не знам, да забудя да се каже. 700 €, 2 €. Аз си разкажи бе. Коронни пиньони да се слагаме бе. Свари повече. Само едни дървета, ма ще ни дадат кафа, а ние ще през тях година. Не пади, не тръгни, там ще тръгне. Кажи най-ляз да иде малко напред. Да иде напред. Pa koj džip tam da, pa škulja. Daj pa na nov. Ти си отдолу до река, ти глоби до моя. Бъде от долу. Дема. Загледаха тук на пряка сгодена. Той ще вземе като лек. Пото леко, ма няма гуми. Трябва да кажеш няколко воза. Пай, да, отгоре. Седно ти да правиш. Дира широка. Ежо. Широка е седите, е снега, пръстъка. Ежо. Най-при малко мяшка, вили. Върви, не бе, напри си бе до нея, хоч. Пробай, бе, може па да излезеш. Ето, майче куца. То леко, бе. Едно време на джаста неговото, какво правеше? Сега да не върна назад 1 час. Чакай, бачам. Кога ще го обърнем, то ще е руска. Тук да дойде. Нещо само да си, бе. Чай да го пробвам. Не се пробвам. Аз бягай Кезо, ще пусти него, бе. Трябваше отдолу на равно, но там колко няма. Виж са веки, снега става като пясък. А века е лошо. Първия лилката разпърва като трета бе, трета бе. Трета какво сме? Трета ли? Амо го кажете му лепо. Трябва да лъжа така. Даваш бръща, даваш бръща. Ей, мирче тогава. Не е по-брай. Я дървото буклей. Бачи това дърво. Още е читал. Да, лъжа. Им да го хватим, да. Там имат бълти, бе, али там още го цапнем. Този го цапнем. Той момент не се разкрая. Оп, оп! Леко!
Ей, разрешавам ви това да го отрежете, да могат да излязат всички джипове, да тръгнем групата нагоре. Дай балтия да реже. Пълтия няма. Здравейме го. Дух майка му да ебе коболето. Яла. Майка му да ебе на моят командо. Сега като излезе дема напред. Дай трета. Дай нагоре. Приближай ли това? Снимайте го, бе. Дон вади, аз снима, бе. Сега там е лошо, ако се пуши надолу, нали? Очи темка. Къде назад ни? Назад там е по-голям Да сега. можем, бе. Тук много снега, бе. Нямаш ли лепетка, бе? Да, сруваш го на заден, караш на заден и това. Моля, въжи нещо, иначе им въжи. Според мен е много да дойде един джип. Я мохи, бе. Няма. Моха, пробвай тук. Моха, яла с лепетката е тук отгоре, бе. И само е тук да го завърчи. И той вики надолу ще такова. Трябва да го пробваме така. Че да го пътнем назад. Колко сме, да ще да пробваме така да направим. Но той надолу тръгне, ще заминева, или? Ти ще го засилиш малко. Само е повече снега. Няма да можеш да дърпаш. Тя ти метля, ако влязаш, няма да дърпаш. Тя няма сняг, бе. Няма, той тук няма, мамучо. Батка, ако застане така, бе. Чакай да дойде. Той фати ръзачка мохи. Моха, бе! Моремка! Дай джипа да го дръпнем с лебедката. Я тук я. Ти надвили се го режда. Тук няма сняг. Той е па резачката. Аляс, бе. Аляс. Ще кажеш дойде, така ще гледа. Те се там напред скарат. Първо сметят как го къде има майко. Там Тя ще ще гледа. дърва, бе. Малко лабо въжда. Ще трябва преди го храним. Как Последно въжда? пейте, аз съм много Някакво скът си. Алю има въжа лово, бе. Аз съм му въжа, бе. Той ще даде алю, бе. Ма късо. Ето кажеш, замени неговия джип, ей така. Да, бе. Порабой, само го закача да го гледне, ще бутне малко. Кажеш нещо за камерата. Фотото сериозно. Днеска просто ме замени колегата. Сменима колегата днес. А за колегите, които ги нямаш, кажеш нещо? За колегите, които ги няма, мога да им кажа, че изпускат много днеска. Тук отдолу има една пряка, бая подрасти има незнее. Ако реши някой да заповяда. Един там евакуира, ами иначе отдолу на тази пряка. От двама, кой? Кезо.
Ема. Няма грам. А там? Аква, да ме не завърти така! Ама живина това. Вари нагоре. Ой, без газ. Какъв хубав джип си набил. Вьетнамката е сериозна. Ако Лиранто даде инструкции как се кара с вьетнамко раздатка, Той не приличи плавно преш на един лист. че листа, че не мога да караме. Да, пускай назад. Ще да работи това с смет. Че дал 80 лева. Не, Ваня така, нали? Тази страна, Лю. Това как ще го закачим тук? Това трябва колани. Как колани? Това трябва кука, не мога да се надяне. Как не мога да се надяне? Трябва така да го направим. Не, бе, как се каже? Те е отдолу, бе. Той има куки, бе. Я по-наляво. Ва. Да, малко газ. Много дълго върши. Чакай, бе! Ей, изляз! Изляз, бе! Зави да сам, бе! Сам зави, нагоре! Дърти нагоре! Проли. Не, тук стана лед. Еса. Трябва да бие дясен, бе. Зави нагоре, бе! Дай! Зави, бе! Стига. Наливай. Ляс. Дясен. Дай нагоре, няма сняг! Вратна, газ! Там караме много насад. Тук сега сме като румънци, ще изкараме целият ден тук. Обаче там трябва да им. Там Почне вървят. почваме, нищо така О, няма сняг, това навяло надолу.
Баш там, къде са ман, там го натрупало. Виж тук какво са чия. Нали съм сила, че виж как редем въжето. Сега редяче ще го рукам. Редяче ще направи. Иначе е много снидим, от е лош. Румънците. Как приближа. Стига. Обаче тук ще е шоуто. Томас, порай гумите. Давай следващия. Да, Алина, хайри. обаче ще бързо да снимат за дървото, явно. От мана. Я тук го паркирай. Але и там може да си го паркираш, защото тия ще карат и другите. Трябва да те тири, трябва пълно да си кой има в някакъв. Да, но знай къде го добъл павер. Айде. Бързо свети малко, айде. Бъде бе, дай ме да ти бъде. Каре, Да, узъве го. как стана? Бива. Каре, кръстачка бега. Да. Я. Ямка Йова. Всичко останало паприка. Тук да заваля угло. Тук приближи. Наближи, колега. Колега, наближи. Остана. Много леко тук. Наближи. Я до машина, Тодоро. Видиш, ама не днес. Скъса карето. Там трябва да приближиш, аз къде съм, аз из тук. Къде е свъркало? Карето от тук не е. Опа! Да ви е направо нататък. Ей! Любе! Съм там пупа. Ей! Гума! Карето бе, карето слуша. Карето та гума блокирала. Гума блокирала, не се върши грам. Да, напреш малко.
Дай малко напред. Не. Дай малко. Чакай да можеш да идиш авалана да тераш същото. Това трябва да за размер. Той ги знае на Изус като мене. Айде, откачи. Анюка, просто го паркираш тук и... Няма как. А ти превъртал малко. Отработи тогава. Зор, нека сега ако блокира полов, тук да го блокира не е да защипе. И никога си вари как. Няма как. Няма бе, един има само бе. Заден. Сърцато конче това, бе. На лифта те не имаш едно такова конче сърцато. Също. Това да свърти или да мига. Майко да мига, само мига това. Не да пада. Ама после ги по-плавно. Какво това? Я тук на типцията. Пършим с някакъв ние. Бракалка! Обаче снимай го, Кезо, как си разбира от работата, гледаш ли го? Къде не е тълба лопата, бе? Всичко има. Може да ти го... Кезо, този джип къде е, бе? При моя. Малко по-нагоре сме от тебе. Ама изляза на 20 метра нагоре. Къде аз го струши, ти там не мога да тръгнеш. Там са брои. Аз го снимах. Къде тръгна, дяма, искаме, бе? Отдам дека ръки, Каква си беше? кацни, ай назад. И го заебах. А, така. Иначе, аз нямам по-рада. Бальти. Ма не той ти носи. Ама аз. Къде си направил? Пляски, бяха с твоя.
Ja, was denn mit der